Колко са задълженията, натрупани от досегашното ръководство на община Казанлък? 12, 15 или повече милиона лева? Важно е да се знае от казанлъчани, заяви независимият кандидат за кмет Стефан Манчоров. Това е, не знам защо, най-усърдно пазената тайна в момента, ако щете и по изборния кодекс. В крайна сметка всички, които сме се кандидатирали на тези предстоящи избори, в кодекс е казано, че всички би трябвало да имат равен достъп до такава информация и тя би трябвало да бъде публична. Като казвам равен достъп, тук не става въпрос аз да я получа тази информация. Тук става въпрос гражданите на Казанлък да разберат в крайна сметка това 4-годишно управление. Айде ще го кажа така грубо. Колко струва на общината? Така най-общите, сметки, които биха могли да се направят, ако приемем, че наистина в община Казанлък за последните 4 години са инвестирани 100 или 109 милиона лева. Не си изпълнено. Ако приемем също така, че голяма част от тези проекти се изисква задължително участие на общината със собствени средства между 10 и 20%. Ако приемем, че общината е изпълнила тези ангажименти и осигурила тези средства, нали сещате, че става въпрос някъде за минимум поне 15 милиона лева, които общината е трябвало да осигури или със собствени средства, или с привлечен ресурс под формата на кредити. Тази информация аз нямам. Аз имам откъслечна информация за решения, които е вземал Общинския съвет с цел осигуряване на финансиране било от Общинския бюджет, било от други източници. Обикновено това са банки. Получава се някъде около 12 милиона и нещо, които общината през изтеклия 4-годишен период, даже не през изтеклия 4-годишен период, а през последните 2 години, говоря за 2014-2015. Ако тази цифра е вярна, 15 милиона, това наистина е много сериозен ангажимент, който общината е поела и не знам доколко са правени разчети и какво показват тия разчети, но това означава, че някъде може би 6 или 7 години общината ще трябва да плаща, в продължение на 6-7 години общината ще трябва да изплаща само тези задължения, без да поема нови. Или на базата на това, че е изплатила някаква сума, на следващата година, примерно, ще може да изплаща част от някакъв нов дълг, който е поет. Не трябва да забравим обаче, че общините, освен задължения, свързани с банкови кредити, задължения към бюджета, имат и така наречените текущи задължения. И всичко това ще остане за сметка и на гърба на фирмите доставчици. Разбира се, ще се отсрочват плащанията по тези задължения. Предполагам, че всички договори за доставка са обвързани с някакви лихви при забава. Така че... Тежко много. Тежка е ситуацията.